Как гледате на журналистиката след толкова много години? Да ви кажа откровено, аз никога не съм мечтала да бъда журналист. Даже когато завърших гимназия, аз започнах да уча ядрена физика и не го смятах за някаква престижна професия. Обаче ми се струва, че журналистиката е изключително важна професия за хората в света и особено в такъв момент, в който сега света се намира. Разбира се, професионалната журналистика. Журналиста на времето, когато работех като първия български кореспондент, открих поста в Токио, така съдбата ме срещна с големия, Бог да го прости, световен журналист Уилфред Бърчът, който аз смятам за един от най-големите познавачи на около войната, след войната и с българска жена, журналистка Веса и Тусиковска и не, Бог да я прости. Видяхме се около Хирошима, защото Уилфред беше дошъл за едни дискусии около 6 август. И той по време на атомния взрив в Хирошима е бил в щаба на МакАртър, който е дошъл там на самолетоносача, както сигурно знаете, да обяви капитулацията на Япония. Но той разбира, че нещо става надолу в Япония, отива, вижда какво е станало и праща първата информация до Independent. Заглавието е на вестника в Лондон. No more Hiroshima, никога вече Hiroshima. И когато дойде той, аз го питах същия въпрос. Казвам го, световно известен юрист от щаба на МакАртър, австралиец. Защо журналист? Той каза, бе, до сега никой не ме е питал така, това преди много години, но защото имах какво да кажа на хората. И аз смятах, че това, което съм разбрал и открил, трябва да го кажа на хората. Така че за мен журналистиката е една изключително нужна професия, но могат да я работят само хората, които имат това вътрешно чувство на потребност да стигнат до дадена информация и да я кажат на хората. И нашата професия по принцип не допуска манипулиране. Много е важно. Много е важно. Радвам се, че имаме добри български журналисти. Притесняваме малко факта, че моите колеги, особено в телевизията, смятат, че е достатъчно да хванеш микрофона, но там нататъка почват нещата до края на живота. А вие какво им казвате, като казвате моите колеги? Ами те обикновено в захлас слушат моите репортерски истории. Схващат, че за тая работа трябва един цял живот без остатък. Някои от тях смятат, че няма какво повече да научат, но журналистиката е една професия, която не се научава в университет. Затова би било хубаво към нашия факултет, където има прекрасни преподаватели, хората, които учат журналистика, още със самото учене да бъдат към някои редакции, да бъдат, да пишат, да съобщават, да правят журналистика. И колкото си жив и 150 години, да се се учиш. Казвате, че журналистиката днес се появява някакво явление, те наречено псевдожурналистика или фалшиви новини. Това някак е в разрез с това, за което вие говорите. В разреса, да. Но фалшивите... Вашата гледна точка. Фалшивите новини не са изобретени от журналистите. Защо се прави? Те са от политиците. И аз, понеже десетилетия така съдбата ме хвърли вместо да смена кореспондента на БТФ в Лондон да открия поста в Токио, престъпно млада, много десетилетия вече, повече от 4, се занимавам с изтока, където според мен се
твори световната история и преди, и след войната, си мисля, че журналиста и малцинствата и религиозните етническите конфликти, аз съм правила 4 войни, снимала съм страшно много страдания и безумия на хората, изглежда на земния човек, това му е присъщо, но това е творение на политиците, на хората, които се борят за пари и власт в световен мащаб. Иначе хората по света живеят добре навсякъде. Ние в Странджа планина имаме много в Япония българисти и има специална група от хора в Чиба, една префектура на северо-исток от Токио, които изучават паметниците в Странджата, където има много паметници с мусулмански и с християнски символи. Хората навсякъде в света, обикновените хора, живеят добре. Всичко останало измисват онези, които искат да владеят света с сила и с пари. И аз искрено се надявам, че ако източните мъдреци и източните астролози досега са били прави в тяхните прогнози на основата на планетите и звездите, човечеството би трябвало сега да е в един преходен период от черна кали към едно по-високо и по-духовно човешко общество. Ако не стигнем до там, мисля, че нашата сегашната цивилизация е обречена, както и други преди нас. И България има, според мен, в днешния ден напрегнат на света на много промени. Те са промени първо в Вселената, в енергийните центрове и после в хората. Вие виждате сега световното върви абсолютно неподлежащо на прогнози. Това е защото има енергийни потоци, както щете го наречете. Просто човека не е всесилен в този свят. Той е част от природата, от всичко това, което е енергия. И стават промени, и става едно пренастройване в Вселената и в големия свят. Но според мен България ще става все по-важна страна, макар и малка, защото ние сме между Изтока и Запада. Обречени сме да се заразяваме от белия човек на Запад, но носиме сетивата и на Изтока. Ако Изтока и Запада с това, което сега са създали, в това число и умението да градиш материална култура, защото земният живот не е възможен без материална култура, но ако духовният потенциал на Изтока като водещ в човешкото развитие не се съчетае с умението на Запада и предимно на хората в Съединените щати. Пак в една странна конфигурация, която не случайно вероятно е създадена, нали? Различна от останалите, както Индия е различна от останалите, както Китай е различна от останалите, тогава ще бъде много сложно. А ние, българите, сега можем да бъдем много важни с нашото ноу-хау.